Е, ще си задаваш ли въпрос или да си тръгвам? Според мен, да взимаш интервю от котка? Во, аз съм най-сладката котка в квартала. Може да вземем интервю и след интервюто, ако искаш. Е, погледаш, бе! Не знаеш какво е чувството. Да се самоубиеш и пак да живееш. И пак да го направиш, пак да го живееш. Разочарован съм от теб. Ти си срамота за нашата гутница. Първо, не си превърнал никого в въркулак. И второ, говориш си с лисица. Честно. Лисица. Виж, нямам интересни истории за разправяне, но веднъж глътнах двама човека наведнъж. Това е моят рекорд. Ай мразя да ми мятат кокали и да ги гоня. Мисля си, че е забавно. Аз им ги давам просто за да не ги губят. Тапанари. Кой ми е любимият ютубър, викаш, а? Раз. Естествено, че ще му се изпикая в обувките. Изгони ме от дивана. Как по-точно той знаеше, че ще ме интервюираш? Да не би да... Знаеш... Да е скриптирано всичко? Погледжа! What's up, Doc? И викат... Лъвът... Е царата джунглата, а той дори не е в джунглата! Аз съм джунглата, кучко. Говориш така, черица? Има си своите предимства. То говориш други животни. Спри това интервю, не разбирам. Да! Кой каза, че не съществуваме? Ба! Стреста ли се? Изядох я. И тя пак се съживи. Моите дядовци са се били в шогуна. Рос е голям пич. Прави много яки клипове. Различни. Е, с изключение на този. Но пак си го обичам. Не? Не съм изял червената жабчица. Паднах веднъж от 13-ти етаж и... гонех една пеперуда. Оре, стига. И двамата знаем, че сме истински. Аз също не знам какво съм. Не. Джери не е истински. Да. Виждал съм от тези клипове, където кучета и котки си играят заедно и са приятели. Да. Глупости. Всичко е за гледанията. Ще спреш камерата, а? Лъвовете? Спят по 20 часа. На кой е изобщо му интересно това животно? Да, точно така. Смятам, че хората са си заслужили мястото сред котките. Не съм пушил нищо. Просто съм си такъв. Още ли си тука?